Здравейте на всички почиващи рибки! В днешното видео съм ви подготвила най-новите продукти на един от мои любими бюджетни брандове и това е бранд Catrice. Тук ще имаме абсолютно всичко необходимо за пълноценен грим, от подготовка за кожата до гланз за устни. По принцип всичките продукти вече съм ги пробвала и искам да ви скажа моето мнение за тях, но и няма как да пропуснем днеска да се нагримираме с тях заедно. Преди да започнем обаче, искам да кажа един дисклеймър. По принцип на моята права коса нищо не стои. Това, което виждате в момента, най-вероятно ще падне доста бързо, така че ще можете да наблюдавате буквално онлайн как моята коса се изправя. Но нека косата да не разваля нашето настроение и да започваме с най-интересното. Първият продукт, който искам да ви покажа, това е нова база за фондютен, която излезна при Catrice. Пише, че това е CC Primer. Използва се по принцип да ви стане по-равномерен тен на кожата. С лек виолетов оттенък е. Тези праймери не са лоши. Мисля, че имат и още няколко в своята постоянна колекция. Сега ще видите какъв резултат дават на лицето. Доста течен продукт е. Не бих казала, че омознява допълнително кожата или по някакъв начин да го усещате след като го нанесете и го разнесете равномерно. Но все пак не очаквайте наистина да ви прикрие някакви пъпки или нещо подобно. Не, това абсолютно не е такъв продукт. Особено за моя тен сега на лицето. Стои малко плажещо в момента, но няма страшно. Все пак това е базата за подфондютен. Следващия продукт, който ще нанесем, това е отново праймер, обаче специфичен за под очи. Ако трябва да бъда честна, с този праймер наистина не разбирам каква му е идеята. При мен не даде абсолютно никакъв ефект, вече съм го пробвала, като излизах един път и не знам, не съм видяла нещото, което да може да направи този праймер, нито да ми заглади някакси, не че има много бръчки там, но все пак нито ми е загладил тази зона, нито ми е светлила. Аз трябва да си призная, че това за мен е абсолютно безполезна покупка и със сигурност не бих си я повторила. Продължаваме с новия фондютен, който излезе при Catrice. Казва се Skin Like Luminous Foundation. Пише, че трябва да издържа около 12 часа и 48 часа да хидратира кожата. Моя оттенък е 030N. Всичко съм го поръчвала от Notino, така че най-вероятно ще ви напиша и цените някъде на екрана. За този фондютен мога да кажа, че той е доста течен. Сега ще видите колко лесно се разлива на ръката ми. Така. Което много ми напомни на един друг много известен фондютен, а именно Estee Lauder Double Wear. За съжаление обаче не си взех гъбичка, с която обикновено нанасям фондютена. Затова днеска ние ще експериментираме с нанасенето му с четка. Това за мен ще е буквално първия път, когато използвам тази четка по нейното пряко предназначение. Не знам дали съм познала точно с цвета на фондютена, според мен не е, но с една пудра ще го поправим. Все пак в момента ние сме на море, тук имам тен и за това цвят, който обикновено на мен ми стои добре, в момента ме прави доста бледа. Самия фондютен добре се разпределя, достатъчно лесно е заради текстурата му, която е доста лека, както видяхте. Но ако трябва да го сравня с Double Wear, мога да кажа, че този фондютен е доста по-покривен, въпреки че е тук прикри ми пъпката. Тази обаче не успя, тя е по-свежа и най-вероятно заради това не успя, но виждате как изглежда в момента на лицето ми. Малко мазно ми стои, но за хидратиращ фондютен това е абсолютно нормално. Доста добър фондютен, обаче както и Double Wear подчертава понякога някакви сухи участъци на вашето лице, колкото е странно да звучи, но за цената си мисля, че не е лош продукт.
Хора, бъгна ми се звука, не знам какво се случи, микрофона ми спря да записва. Слава Богу, че го видях на време, където ви разказах само за един продукт. Това е олео за устни, който реагира с вашето pH. Въпреки че още при нанасенето доста сериозен пигмент се проявява, като цяло цветът, който дава, е много приятен. На мен ми харесва как изглеждам в момента, но не ми харесва какво усещане имам на устни. Доста мазно стои на устните ви и другото, което е, като направя подобно нещо, усещам малки частички като писечинки, което допринася до това да не ми е комфортно да съм с него. В момента го сложих само за да ми се хидратират устните, преди да нанесем други продукти. Това изцяло не е моя продукт. Продължаваме с лицето и сега ще пробваме с вас един коректор, който се казва High Cover Concealer. Може би знаете, че аз имам абсолютно моя любим коректор от Catrice, който се казва Камуфлаж. Това би трябвало да е нещо подобно, обаче да е по-покривен, защото все пак в такава форма обикновено продуктите са доста по-пигментирани и доста по-добре работят за пъпки. Сега ще го пробваме. Моя продукт е в цвят 017 Natural. И нека да видим как ще прикрие пъпките. По мои спомени си ми беше доста светъл, но това няма лошо. Все пак, когато говорим за несъвършенства, те обикновено са с доста ярък пигмент червен, така че това даже може да бъде добре за нас. Преди като пробвах този продукт, бях го нанесла и под очи, обаче ми се струваше, че е доста тежък за тази област, все пак е много финна. Обаче за прикриване на пъпки, според мен продуктът е перфектен, доста добре работи. В момента виждате как си прикривам тази област, която много мразя. Не знам защо винаги имам там какво да се прикрие. Тук имах едно възпаление, което в момента виждате как изглежда. И отделно долу, то е ясно, че това няма как да се прикрие, но виждате колко добре работи всъщност. Доволна съм от този продукт, ще го използвам със сигурност. Преминаваме към продуктите за вежди и тук имаме цели два продукта. Първо, това е маркер, който е с такава четка, която директно имитира косъмчета на веждите, и другото, това е прозрачен гел. Прозрачен гел съм го пробвала вече. Честно казано, аз не останах много очарована. По принцип не си ги използвам често, въпреки моите буйни вежди, но на мен ми се струваше, че нито фиксират достатъчно добре за мен и ми оставяше малко бели следи, което най-много мразя в продуктите за вежди. Така че по-скоро аз не бих повторила тази покупка. Отделното, което не ми хареса, това е малката му четка. Честно казано, за веждите като мое, това е много неудобно за използване, защото не ми дава възможност набързо да го нанеса и да го разпределя. Наистина трябва супер много да си играе с него. Ако и вашите вежди са такива доста сериозни и плътни, може би ще разберете за какво говоря. Но пък ако сте търсили продукт точно с такава по-тънка четка, по-маничка, за да имате повече контрол върху това, което правите, можете да обърнете внимание на този гел, но аз определено не съм му голям почитател. Между другото, не съм сигурна дали не трябваше първо да ползвам маркера, а после гела. Няма значение. Честно казано, и от двата продукта не останах много доволна. Тук има едно топче вътре. Защо не останах доволна за маркера? Основно защото аз просто нямам нужда от подобен продукт. Както казах, моите вежди са доста силно изразени и гъсти, така че по-скоро съм си свикнала с моливи, където мога прецизно да добавя само няколко от косъмчета, които ми липсват, ето примерно в тази част и в началото малко, докато този маркер рисува доста голямо количество от косъмчета и вече според мен ми стои малко прекалено и малко преминава границите на нормалното. Все пак си го нанесох, за да ви покажа всъщност какъв ефект е, но определено не съм аз рекламното лице на този продукт.
Не, все пак за фиксация на гела мога да кажа, че е добра и в момента този път не ми остави бели следи. Може би тогава малко поприкалих с количеството, което е напълно възможно, но за четката си държа на коментара. Според мен с по-голямата четка би бил много по-удачен продукта. Преминаваме към продуктите за очи. В момента имам два представителя на техните течни сенки за очи и един продукт, който е в такъв формат стик с една хубава четчица отдолу. Този стик вече го пробвах, когато излизах и честно казано останах очарована от него. Защо? Първото, което доста ми хареса, че стика е с матови сенки, което е доста нетипично. Подобни продукти обикновено ги правят с блестящи формули и другото, което много ми хареса, тази четка. Тя наистина много добре разпределя продукта, много лесно е за използването. Буквално нанесох съвсем малко на очите, разнесох така с 2-3 движения и бях изцяло готова. За долния клипач също работи прекрасно, така че този продукт е абсолютно невероятен. Даже искам да си го закупя и в други цветове. Пише, че е водоустойчив, между другото. В момента този моя продукт е в цвята 040 мока и може би допълнително ще заснема отделно как стои на очите, защото искам сега в момента с вас да пробваме течните продукти. И тъй като имаме два цвята от сенките, ще ги нанесем на различни очи, защото имаме и две спирали, които също ще ги пробваме. Първият цвят е 030 Dusty Rose и хубавото е при тези продукти, че те са много лесни за използване, особено ако имате някаква хубава четка за разнасяне на подобни кремови текстури. Аз лично много обичам подобни продукти и даже имам цяла колекция от беларуски такива. Най-накрая се появи нещо достойно и на българския пазар, който да е хем бюджетно, хем да си върши работа и виждате колко нежно стои този цвят, наистина за буквално 2-3 движения вече вашия грим е почти готов. Вторият цвят е 040 мока и знаете ли какво много обичам в подобните продукти? Първо, че мога спокойно да си ги сложа отдолу и да не се притеснявам, че ще ми се размажат на долния клипач, защото обикновено така се случва при мен. И второто, което е, тези сенки могат да бъдат страхотна основа за почти всеки един ваш грим. Както да стоят самостоятелно, така и да служи като подложка, така да го кажем, за продължаване на вашия грим. И това е страхотно, защото буквално един продукт ти става мултифункционален. В момента виждате как стоят на очите. Може би няма кой знае каква голяма разлика в самите цветове, но да, определено от едната страна е по-кафяво, от другата е по-розово. Аз мисля, че продуктите са страхотни и със сигурност ще си ги ползвам доста. Преминаваме към моето разочарование на цялата ми покупка, ако трябва да бъда честна, и това е матовия молив за очи, който взех в синия цвят. Той е в такава гелева текстура по принцип, не е в дърво. Има си отдолу и някаква четка подобна. Не знам за какво трябва да се използва тази четка. Обяснете ми, пише на сайта, че е за блендиране, т.е. нали, за смесване. Обаче, честно казано, аз като използвам тази четка, тя просто ми маха целият молив. Така че абсолютно безполезна е, поне за мен. Имам предположение, че просто аз не умея да използвам такива подобни моливи в пластмаса, а не в дърво. Защото нито мога да ги заостря както трябва, нито мога да нарисувам някаква хубава права линия с тях както трябва. Въпреки че видях един лайфхак от интернет, че за да ги наостриш хубаво, трябва първо да ги сложиш в фризера. Наистина пробвах, ето това е резултата, който се получи, но
Разбира се, в такава пластмасова опаковка ти просто физически не можеш да го наостриш колкото другия молив в дърво, защото това по-скоро е като гел. И сега ще видите за какво говоря. Нанася се на очите доста неравномерно. Не знам дали се личи на камерата колко лошо се нанесе този молев на очите. В момента като почвам да го разпределям, получава се нещо ето такова подобно. Той просто изчезва. Ето така, вече изцяло съм го примахнала. Вижте само, то буквално не остава нищо от него. Цветът е страхотен, буквално е невероятен, супер наситен. Обаче, нали, те трябва да застиват такива подобни моливи. И за това ти трябва да бързаш да го разпределиш по окото. А то реално ти като го разпределиш, той изчезва този молив. Аз останах изключително разочарована от него, а имах много големи надежди. Но отново повтарям, както и в предишните ми видеа, аз не съм професионалист, не съм гримьор, за да ви кажа как точно трябва да използвате някаква козметика. По-скоро тук споделям моето мнение и това, което аз съм разбрала от тях, така че е напълно възможно просто грешката да е някъде в мен. Идва ред на спиралите, за които ви упоменах. Едната е в ето такъв маничък формат. Съвсем малка е 6 мл. Другата е вече в стандартния си формат 7 мл. Голяма разлика. 1 мл. И двете са черни и едната е по-обемиста, другата е по-издължаваща с различни четки обаче. На тази бялата е доста стандартна четка и на мен ми се оказа много удобна. На тази черната виждате колко необичайна четка има. Трябва да ви призная, че тази четка на черната спирала ми е мега неудобна. Не знам, може би не съм се свикнала с подобни. Да, определено помага за по-голямо издължаване на миглите, но честно казано не съм се свикнала с подобни извити четки. Относно спиралите, надявам се, че виждате какъв различен ефект дават всъщност. На това око нанесох черна спирала, на това е тази маничката бяла. И да, разликата е очевадна. И двете между другото са водоустойчиви, но тази е по-издължаваща, тази е по-обемна. Аз мога да кажа, че съм се свикнала повече с такъв ефект от спиралите, но не мога да не си призная, че тази спирала дава доста натурален ефект, който в момента е много актуално. Може би даже не всеки би забелязал, че имате спирала с този продукт. Така че и двата продукта са страхотни, просто дават малко различен ефект. Но много ме кефи колко маничка е тази спирала и е много удобно сигурно да я носиш със себе си в чанта. Вече сме пред приключване, но няма как да не упоменем два много интересни продукта. Това са руж и хайлайтер в гъба, такъв тип кушони. Нямах търпение да ги пробвам и честно казано, ако за ружа съм съгласна на подобен формат, то за фондютена искрено не разбирам как трябва да се използва. Има вътре една такава маничка гъбичка, която е много сладка. Някои хора казват, че не им е удобно да я използват с един пръст или трябва някак си два, които не им се побират. Аз не видях някакъв проблем с подобно нещо. На мен лично ми е удобно. Така че в това отношение не съм съгласна с критиката на продукта. Отделно цветът е страхотен, доста свеж. На мен много ми хареса как стои на моето лице. Правим сега доста актуален ефект на изпекала се на слънце, когато слагат доста руж и на нослето. Въобще този сезон ще има много интересни тенденции в грима, за които ще говорим в следващото ми видео, така че ако не искате да го пропуснете, можете да се абонирате за канала. И всъщност каква е моята критика към хайлайтера, щом толкова ми харесва ружа? Точно е в гъбичката, ако трябва да бъда честна. Проблемът е, че все пак хайлайтера го използваме на много по-малка площ на лицето
И някак си с тази гъба ми се струва все едно, че не можеш да нанесеш толкова прецизно. Аз бях измислила да го сгъна така и по този начин да нанасям продукта, което нека да не е възможно, напълно релевантно е, но просто за какво ти е да се мъчиш? Как да го нанасяш, когато просто можеш да вземеш сух хайлайтер и да си го нанесеш без никакъв проблем. Нали така? Виждате в момента как изглежда хайлайтер заедно с руж на лицето ми. По принцип не мога да кажа, че е лош продукта, но просто ако за ружа мога да разбера защо е в такъв формат, то за хайлайтера, честно казано, според мен е излишно. Сега си замислих, ако използваш този хайлайтер на тялото, може би пък точно такъв формат ще бъде доста удобен, така че ще го пробвам някой ден и ще ви кажа. Все пак, за да може да закрепим всичките наши течни продукти, реших да сложа и от моята пудра. Ето виждате в момента и как изглежда с пудра. Интересното е, че хайлайтера не си загуби сиянието, което е добре. Остават ни само продуктите за устни и тук имаме 4 такива. Вау! Първият е доста странен продукт. Това е тип лайнер за устни, което беше малко странно за мен лично. Ето виждате каква странна четка има. Трябва да се признае, че аз не съм човек, който лесно рисува контур на устни, защото те са ми доста асиметрични и подобен фломастър за устните ми, честно казано, повече ми всяваше напрежение, отколкото ме улесняваше. Плюс към това дава абсолютно ясен, точен контур на това къде си го нанесала и къде ти е контура на устните. А аз не бих казала, че обичам подобен ефект. По-скоро обичам да е по-нежен, така да кажем, по-разпределен равномерно в вашите устни. Така че този продукт абсолютно е чао за мене. Другия продукт, който имаме, това е такова червило в стик в цвят 010. Отново има си и четчица. Тук е проблема, че изобщо не съм познала с цвета. Правя ме толкова бледа и отделно не разбрах за какво им трябва тази четка. Честно казано, нито разпределяше добре, някакси... Ако в случай с сенките, то беше доста обяснимо защо я има, то тук аз по-скоро съм изненадана защо въобще е сложена. Имам и една кремова текстура, кремово червило с доста странно нещо отпред. Предполагам, че би трябвало да разпределиш червилото с тази... Не знам какво е това, с тази сфера, така да го кажем. Самия продукт е доста готин, харесва ми цвета, харесва ми как се разнася, доста подобен на други такива мусови продукти. Аз от Kiko Milano имам едно подобно червило, което доста често го използвам. Така че в този случай по-скоро това ще си го задържа. И вече последния продукт от нашата голяма колекция, която разгледахме днес, това е отново олео за устни, обаче се казва Shine Supreme. Много хубаво блести, въпреки че отново има малко това неприятно усещане, защото пак е олео. Обаче за мен лично е много по-удачен продукт от предишното, което пробвахме в началото на видеото. Хем е по-приятно за използване, няма го това усещане за писечинки. Абсолютно никакво. Хем по-красиво блести според мен и отделно мирише страхотно, така че този продукт по-скоро би го препоръчала. И така, това бяха новите продукти на Catrice, които ги пробвахме заедно. Надявам се, че ви е било интересно, че ви харесва грима, който се получи. Аз мисля, че по-скоро повечето продукти бяха добри. Имаше тук-там някакви разочарования. Разбира се, това не е цяла колекция на новите продукти от техния бранд. Имат и някакви палитри. Едната палитра беше за цялото лице, другите палитри мисля, че бяха само за очите. Тях реших да не ги пробвам, защото наскоро просто вече пробвахме една палитра, която беше за цялото лице. А и плюс към това мисля, че тези продукти бяха много по-интересни да си ги прегледаме заедно. И надявам се, че вие сте на същото мнение.
Очаквам вашите коментари отдолу, дали има нещо, което си набелязахте да си закупите или по-скоро ще пропуснете. А на мен ми остава само да ви кажа благодаря ви, че бяхте с мен за това видео. Пожелавам ви страхотен остатък от лятото, да си го прекарате на някакво хубаво място, а не на работа. И ще се видим в следващото ми видео, където ще говорим за тенденциите, които ни очакват есен и зима 2026 година. До нови срещи и до свидания!